гласове, мнения, гледни точки. Всеки със своята истина. Но чуваме ли какво казва другият? За да стане говоренето диалог, търсим пресечната точка. С Анна Мария Конова. Здравейте, започва пресечна точка. Референдум в Молдова реши на ръба, но все пак в полза на присъединяването на страната към Европейския съюз. След вчерашните избори за президент там, наблюдатели говорят за безпрецедентна външна намеса. На финалната права са предизборните кампании у нас и в Съединените щати, за това ще погледнем към кампаниите. Докъде могат да стигнат кандидат-депутатите в битката за народната любов? И в този контекст, кои граници прекрачват партиите на българския терен и доколко честно е изборното състезание. Затова пък ще разговаряме на финала на предаването заедно с Ива Лазарова, която е председател на Обществения съвет към ЦИК. И така започва да тече решаващата седмица преди вота. Време е пък да ви представим ние на кого ще заложим тази седмица. Първо ще посрещнем дамата, нейна територия са социалните мрежи, но и не само. Ето кой влиза сега. Политическият хумор и сатира в социалните мрежи са нейна запазена марка. Надежда Ганева е медиен експерт и магистър по журналистика с диплома от Софийския университет Свети Климент Охридски. Специализира се в графичен дизайн и неговото приложение в маркетинговите комуникации. А в последните години се развива като експерт по дигитален маркетинг и социални мрежи. Извън мрежата е запален граждански активист по политическите и социалните теми, които вълнуват обществото. За да ги коментира, влиза в студиото на пресечна точка. Много ми е приятно, Надежда, да те посрещна отново в студиото на пресечна точка. На мен също ми е много приятно. Имаме много теми да дискутираме. Имаме много, особено, че кампанията, голяма част от нея се развива в социалните мрежи, където, за съжаление, обаче има и много фалшиви новини. А следващият ни гост се специализира именно в откриването им. Нека да видим кой е той. Георги Марчев получава първия си вестникарски хонорар в Раднево. В столицата пише за Дневник и Капитал Дейли. Искат го и телевизиите и Нова и BTV. Продуцентската му фирма Story Films България създава едни от най-вдъхновяващите истории с кауза на организации като Greenpeace, Заедно в час, Мисия Криле. За себе си избира крилете на истината и мисията да разобличава фалшивите новини. Към българските си дипломи за журналист и продуцент добавя и сертификати от отличия от Европа и Америка. Става част от екипа на FactCheck.bg, създава рубриката PolitCheck за проверка на твърденията на политиците. Съавтор е на наръчника Пътеводител за проверка на факти. На прага на новия си проект HowToKnow.bg Георги Марчев влиза в пресечна точка. Казвам добре дошъл и на Георги Марчев. Надявам се да ти е приятно в нашата компания. Здравей, чудесно се чувствам. Третият ни гост със сигурност ще допълни вашите коментари. За него телевизията не е чуждо място, но при нас пък ще влезе в нова роля. Да видим кой е той. Виктор Димчев е продуцент на документални филми за почти всеки български град. Автор на поредицата «Това е България» и отдаден фотограф, чиято професионална страст е заснемането на красотата, която ни заобикаля. Възпитаник е на класическата гимназия, магистър по история от Софийския университет. Той е постоянен критик на всяко управление на страната, независимо от политическата окраска на управляващите. Автор на стотици филмови продукции и реклами, излъчвани в национални и международни медии. Тази седмица Виктор Димчев е коментатор в пресечна точка. И вече при нас, добре дошъл. Здравейте в тази напрегната седмица. Да, напрегната ще е тя, затова сега ще стъпим именно на политическия терен, за да видим докъде се развиват новините там. И така, избори, в които всеки глас е важен. Това важи с пълна сила в последните дни до вота у нас в неделя, но и в Съединените щати, където гласуването по пощата, знаете, вече започна, пък на 5 ноември се очаква да бъде избран и нови американски президент. В това време Доналд Тръмп отново успя да събере всички погледи към себе си, но нека да видим защо и после ще коментираме.
Доналд Тръмп отиде в заведение за бързо хранене в едно от предградията на Филаделфия. Служителите му показаха как се пържат картофите и милиардера зареди няколко кошници. Всъщност в избора му нямаше нищо случайно. Камала Харис казва, че като млада е работила в Макдоналдс, а Тръмп твърди, че лъже. Това е голяма част от нейното резюме. Работила в Макдоналдс. Непрекъснато разправя колко трудна работа била. Точно в пърженето на картофи. Обяснява за горещината. Никога не е работила в компанията. Те го потвърдиха отново. Това не е вярно. Макдоналдс не са пускали нито опровержение, нито потвърждение дали Харис е работила при тях. Иначе в ресторанта Тръмп обслужи и клиенти на Drive-Thru гишето. Всъщност журналистите, отразяващи събитието, казаха, че от съображение за сигурност ресторанта е бил затворен по време на посещението, а няколко души са били избрани да минат като клиенти, за да бъде по-интересен телевизионния репортаж. Да, Тръмп определено може да изненадва и може би по-важното да привлича вниманието към себе си. Разбира се, имаше отговори от говорителя на кампанията на Камала Харис, който каза, че това, което Тръмп може най-добре да прави, е да лъже. И в отговор на обвиненията му, че Камала Харис никога не е работила в заведението за бързо хранене, той казва така, няма как той да знае какво е да се работи, след като всичките си пари е получил на сребърен поднос. Но поглеждайки така отстрани, изглежда ли ви Тръмп като човекът, който най-добре си играе играта на политическия терен, най-лесно влиза в роля? Надежда? Тръмп е открил нещо, което родните политици много отдавна са открили. И това е, че когато раздаваш храна и говориш с симпатизанти, можеш да спечелиш техните симпатии. В България отдавна тази практика я има на терена и сме я виждали с кебабчета, кюфтета, курбани, чупи, всичко, което се сетите. Политиците... Че въпрос на време е да сложат и престилките българските политици. Да, политиците, когато дойде кампания, изведнъж почва да ни показват колко много и те са хора от народа, как и те ходят. Ядат чурби, банички, раздават кебабчета и всякакви подобни неща. Виждали сме го. Би било много забавно всъщност някой български политик малко да излезе от образа си и за един ден поне да бъде в ролята на човек, който работи такава професия, дали ще раздава храна или ще бъде някакъв работник. Това със сигурност би разчупило малко, иначе много скучната кампания. След малко ще направим сравнение между американската и българската кампания, но Георги, понеже тук стана дума за фалшиви новини, видяхме Тръмп, който влиза в заведението за бързо хранене, за да покаже на американците с действията си, че Камала Харис ги лъже и че никога не е работила. Последва отговор опровержение. Всъщност, това ли е на практика как изглеждат фалшивите новини в една предизборна кампания и как могат да се използват те за целта на изборите? В случая става дума така и за крачка, защото изобщо мизансцена, заведение за бързо хранене, пържени картофи, обвинения кой къде работил, защото тя твърди, че когато е била студентка, някакво лято е работила в там въпросната верига. И не бих го посочил като най-така характерен пример за дезинформация, изобщо за разпространяване на фалшиви новини от Тръмп. Той, Тръмп, е и така най-големия разпространител на самото словосъчетание фалшиви новини, фейк нюз, което в изследователите дори избягват вече да го използват и предпочитат формата дезинформация или неверни подвеждащи твърдения. Иначе той, това да е много невинно, дори да не е вярно, на фона на поредицата конспиративни теории, които разпространяваше през годините. Включително когато на 6 януари 20-та година предложи симпатизанти, покани ги направо да влязат насилствено в Капитолия. Така че не мисля, че Тръмп е тук е в чак такава А действията на Мъск, пък, който излезе и каза, че ще предложи 1 милион долара на тези американци, които подкрепят петицията му за Конституцията, наклонявайки везните отново в посока на Тръмп. Подобни неща в България знаем, че не могат да се случат поне толкова явно, но Виктор, работи ли тази схема според теб? И в България, и в САЩ се използват различни приеми в политиката, но тъй като там още избори са доста по-рафинирани, доста по- професионално направени. Сякаш президента Тръмп се опитва да направи нещо по-различно от нашето традиционно раздаване на предизборното кебабче.
а именно води битката за картофите в част от войната за Пенсилвания, което е част от голямата битка за тези колебаещи се щати в САЩ, които ще решат изборите на 5 ноември. Такова нещо в България, за съжаление, не се наблюдава. Тук ние не говорим не само за политики, защото това е една политика за отваряне на работни места, за подкрепене на един американски бизнес, който е много популярен и по света и дава възможност на хората да предпочитат предварително да гласуват за Тръмп и да вземат решение в този супер важен щат, в който се случва това действие, който по-рано през годината бяхме свидетели на един опит за убийство на президента Тръмп. Надявам се, че такова нещо няма да се случи нито в тяхните, нито в нашите избори в тази драматична седмица за нас. За тях първа предстои драмата и то защото президента Тръмп изглежда успява да надделее над американците и прави последни хватки в това пържене на американските избиратели, в които... И нещо повече каза, че много му харесва да работи там, много му харесва работата. Имаше и такъв коментар. Но поглеждайки към нашата кампания, виждате ли такова чувство за хумор в българските политици? Виждате ли такива опити да се разведри по някакъв начин кампанията и да се събуди интереса на българите към политиката като цяло? Било той с така, на пръв поглед, смешни и режисирани сцени. За съжаление, в момента виждаме в българската кампания, че няма особено такива моменти, нито забавни, нито енергични, нито нещо, което би подбудило гражданското общество да стане да се изправи. Сякаш на хората ни пука особено, че ще има избори. Видя се и вчера в избирателната активност във Варна, колко е ниска, едва 11% за нови районни кметове. Това е доста показателно. Ако идната неделя видим да се повтори пак много ниска, не чак толкова, но рекордно ниска избирателна активност, драмата ще дойде не на самите избори, а след тях, защото ще бъде много трудно сформирането на каквото идея. Може да повторим пак на пролет. Тогава се надявам партиите да влязат с малко повече енергия и чувство за хумор и да видим такива забавни моменти като на Тръмп. Но имаше един-два момента, които можем да обсъдим. Например, видеото на Продължаваме промяната. Кирил Петков, който кара, мисля, че Уинцер, Фили Кайт, Яво Божанков, който караше едноколка, имаше и скейтборд. Мисля, че това беше интересно разчупване. И вчера Борисов, който в център на София игра пинг-понг, среща се с млади избиратели. Това мисля, че бяха някакви такива опити. Работят ли обаче тези опити? Не знам дали сте гледали тези видеа и снимките в социалните мрежи. Според мен работят обаче в обратната посока. По-скоро да оттеглят избирателите от гласуване. Той избирателната активност на последните с всеки изминал избор намалява и това е доказателство, че кампаниите, които партиите провеждат, не водят до някакви тълпи от хора, които да се включат в избора на новия парламент. Струва ми се, че в самата пленарна зала все по-често наблюдаваме сюжетия лапържини, картофи, дърпане на кабели, отколкото по време на кампанията. Сега, нали, пържене на картофи в пленарната зала вече може би ще мине всякакви граници, но знае ли човек. Друго, което ми прави впечатление, е претоплянето на стари манджи, ако вървим по кулинарната линия. Включително COVID отново бе повдигнато като тема, сертификати. Отново журналистите излязоха виновни, че задават въпроси, че видиш ли ти, еди си кой си политик, нямало да отиде в дадено телевизионно студио при даден журналист. Това са недопустими за мен така изказвания от политически лидери, които също допринасят. Недопустими, но защо си го позволяват според теб? Що си го позволявате? Ами защото го докарахме до там да няма авторитет. Нали? Възстановяването както на институционалния авторитет, възстановяването на медийния авторитет е много важна част от така, развитието на едно общество. Ако ние не вярваме на големите си медии, може би има причини защо, понякога, не винаги. Ако ние нито една институция не смятаме, че функционира нормално, може би се някъде има някакви хора, дето работят в тези институции. Не може всички под общ знаменател да бъдат обявени за лоши, неработещи и корумпирани. Може би това е причината. Лесно се продава такава история, просто защото хората вече така, общо валидното мнение е такова, за съжаление.
Ще съгласите ли с Георги, че всъщност кампанията по-скоро се води в пленарната зала? Там виждаме повече така фойерверки и сцени, отколкото в момента на терен сред избирателите. И въобще би ли проработила някаква такава идея, за да върне хората до урните? Това ли им трябва на хората, шоу или реални действия вече? Това изобщо не е вярно. Това касае евентуално само центъра на София и някои квартали, може би, на града. В страната върви шумна и хубава политическа кампания, която обаче се прави от партии, които не са особено популярни в столицата или поне те не са толкова активни тук. Навсякъде текат много предизборни събрания, хората си говорят помежду си. Големия проблем обаче е в това, че партиите, чието централи се намират в София, не си говорят помежду си. И докато на терен общуват със своя електорат, те в София, идвайки в парламента, забравят откъде са тръгнали, забравят каква е истината, забравят за какво са дошли и какви са националните приоритети и спират да говорят за конкретни политики и за това, което може да подтикне нашето общество да стане по-добро и по-благоразумно. Вместо това се съсредоточават в личностни схватки, скандали, оплюване на своя политически противник и използването на платени поръчкови партийни медии, за да могат да вземат известно надмощие над своя политически конкурент. Между другото, щатите в последно време се побългариха също така и по сходен начин използват много, страшно много политически медии, за да влияят на своите хора за една или друга политическа идея или конкретика. В България конкретика напълно липсва и въпреки, че имаме много политици и много опит вече от натрупване от избори, ние не успяваме по никакъв начин да стигнем до някакво национално разбирателство, кои аджеба са приоритетите, зад които трябва да стоим. И докато в страната все пак има някакъв опит за дискусия и за контакт, в София хората като дойдат, качват се в своите централи или автомобили, забравят мигновено, че ние сме един народ, че имаме общи цели, общи задачи, обща история и би трябвало да ги надграждаме. Тоест, къса се връзката някъде по пътя между София, между страната и София според теб? Тук като дойде нещо различно става с хората. Да, и това много личи от сегашната предизборна кампания, защото в нея отсъстват много ярки фигури, които вече са евродепутати или са по някакъв партия. Тук идват, дават интервюта, казват, че най-симпатичните от тях не са на терени, не успяват да създадат това шоу, с което бяхме свикнали в началото на така наречената промяна, в която през последните 4 години ни политици се опитват да ни убедят в едно. Надежда? Като каза, че липсва конкретика, аз съм напълно съгласна. Толкова много няма конкретика в тази кампания. Например, днес Възраждане имат някаква национална акция за световен мир. Това е пак стара тема, която отново се опитва да претоплят. Много ми е интересно как конкретно Възраждане ще пред войната в Близкия изток. Днес с някакъв хепанинг, може би ще се хванат за ръце, ще пеят на Джон Ленън песните или Кумбая, не знам. Ето, например, конкретно, ако ги попиташ някой от техните кандидати, добре, какво конкретно ще предприемете да спрем войната? Много ми е интересно какво ще отговорят на вас. Не ви ли е интересно? Как това ще въздейства на живота на обикновения български гражданин, това, че в момента те са се събрали да пеят Кумбая за световен мир? Ами могат за Мис Свят да се кандидатират, например. Това им предлагам, но това не касае българския гражданин и това няма да го докара за мен в неделя до урните. В неделя до урните не, но пък знаем, че все пак темата с войната е важна, защото влияе на всички решения и процеси, които текат в света. Друг е въпросът дали конкретно с това шествие може нещо да се постигне. Може ли обаче според вас нещо да се случи в тези решаващи дни, така започнахме разговора, до неделя, така че избирателната активност наистина да се повиши и хората да видят, че има смисъл да отидат да гласуват? Освен да си спретнат някой скандал, като тези, които наблюдахме допреди няколко години с употребата на съда или прокуратурата, не виждам какво друго могат да измислят или евентуално по американски начин някой да отиде да пържи картофи или пък да пробва да застрелят някой от политиците, което впрочем се случва в България също така. Не по време на избори, но защо да не иновираме с нещо такова или някой политик не рискуваме. Да, идеи. Да, ако искате още идеи, надявам се, че няма да случи нищо такова и тази кампания ще си остане скучна и досадна до нейния край, тъй като всички знаем, предстоят нови предсрочни избори само след няколко месеца. На мен ми се струва, че дори сюжетите, които Виктор така предлага в кавички да се случат, не би имало някакво повишаване на избирателната активност.
седми път избори, хората не само не се чувстват мотивирани да излязат, защото нали, някой обяснява, то излезте 15 минути. Въпросът не е в излизането и 15-те минути разхождане до избирателната секция, а всъщност какво политиците мотивират. Добре, има срещи по страната и това повишава ли активността, защото тези срещи се провеждаха и на предходната кампания, и на по-предходната кампания. Всъщност резултата от тях беше намаляване на активността и поява на нови формации в парламента, благодарение на ниската активност и на много добрата им пък онлайн кампания в TikTok, например, като социална мрежа, достигайки до младите. Така че не вярвам, че до края на кампанията ще се случи някакво такова фрапантно събитие, което да ни... Да, ще можем да коментираме така или иначе до края на седмицата. Ще видим дали предстоят някакви изненади. Толкова за днес, пък след рекламите обръщаме внимание към това, защо се повтарят старите изборни грешки и доколко можем да сме сигурни в честността на вота. Освен, че тези избори са поредни и грешките всеки следващ вот, като че ли вместо да се изчистват, се повтарят. През почивната неделя се проведоха частични местни избори, които отварят темата и за организацията им, и за доверието, и за активността. В седмицата на вота МВР изнесе данни за опитите за купуване на гласове. Да чуем какво казаха, след това разговор как може да се подобри изборния процес. 237 от всички постъпили сигнали са свързани с купуване на гласове в полза на политически партии или коалиции. 13 за неправомерна агитация, 10 за унищожаване на имущество, 3 за корпоративен вот и 45 за други нарушения, свързани с изборния процес. И така сега продължаваме темата за организацията с Ива Лазарова, председател на Обществения съвет към ЦИК. Здравейте, госпожо Лазарова. Здравейте. Седмица преди изборите, в неделя трябва да отидем до урните. Къде в момента виждате някакви сериозни проблеми, на които задължително трябва да се обърне внимание, но и да се действа, за да се избегнат рискове в организацията на деня на вота? В момента текат обученията на секционните избирателни комисии. Те започнаха от миналата седмица. Обикновено се случват именно в дните преди изборния ден. Към тях, освен на изборната администрация, ангажимент имат политическите партии. И е много важно, техният ангажимент е сериозен, защото ние виждаме как в Централната избирателна комисия непрекъснато постъпват жалби по отношение на съставите на, например, секционните избирателни комисии и техните членове от двете фракции на ДПС. Важно е хората в комисиите да са обучени добре, защото те са лицето на изборната администрация, практически избирателите се сблъскват именно с тях в изборния ден. И когато има съмнение, че те вършат работата си съвестно, се руши и без това крехкото доверие в изборния процес. И тук е момента да отбележа, че освен ангажимент от страна на партиите, продължава да не съществува обучителното звено, което е ангажимент на Централната избирателна комисия още от 2016 година, и с което в много голяма степен може да се работи изключително и целенасочено, фокусирано върху знанията, които хората в комисиите получават. Може да се те да се тестват, може да се преминават ежегодни курсове, особено хората, които са в на постовете секретар, заместник секретар и председател. Това са именно хората, които носят протоколите от изборния ден към районните избирателни комисии. Добре, но голяма част от тези хора така или иначе участват в изборите, провеждат се за седми пореден път. Защо според вас продължава да има хора, които не могат да работят достатъчно добре с изборните книжа? Да, най-вероятно част от тях са напълно нови, но пък едва ли за всеки избор изцяло нови членове на комисиите идват да работят в секциите. Тоест, не трябва ли да познават добре вече процеса? Да, така е. Доста са грешките, на които ставаме свидетели, за съжаление, в края на изборния ден, когато протоколите от комисиите бъдат сканирани и публикувани в
страницата с резултатите от изборите. Свидетели сме как назад в кампаниите, след изборите, Централната избирателна комисия поправя хиляди етически грешки. Трябва много сериозно да се подходи към обученията на хората от комисиите. Те обикновено са едночасови. Тук е момента да кажа, че например аз като част от неправителствена организация, която се занимава с независимо наблюдение на терен, доброволците, независими наблюдатели преминават обучение, което е обикновено в рамките на един ден. Хората от комисиите, обученията им средно са около час, час и половина. Време твърде не е достатъчно, за да те да възприемат цялата важност и всички задачи, стъпка по стъпка, които трябва да свършат в изборния ден. И когато те са недобросъвестни или пък изключително уморени след 13-часовия работен ден, много лесно се допускат такива технически грешки. Но пък искам само да добавя, вчера от репортажите, свързани с, във връзка с частичните избори местни, стана ясно, например, че в едно от местата, доста дълго през изборния ден, хората са гласували с черен химикал. Вече 10 години всъщност и избирателите не са разбрали, че ние гласуваме само с цвят с син химикал. Това е направило и голяма част от, значителна част от бюлетините в съответното място, недействителни. Тоест имаме така незнание както в избирателите, така и в хората в секционните избирателни комисии. Ами, хубаво е, че сега наблегнахме на това, за да може в неделя, надяваме се, да не се допуска това само с син химикал. Но ето казвате, вече толкова години е ясно и записано, че се гласува само с син химикал. Какво да очакваме тогава от машините, които от няколко години са въведени у нас, но като че ли преди всеки избор си говорим за проблеми. Ето сега вие преди няколко дни от Обществения съвет пуснахте изисквания, които настоявате Централната избирателна комисия да ги спази, за да имаме гаранция в машините. Проверка на софтуера на случайен принцип, сравнителен анализ на хартията. Има ли заявка да се вършат някои от тези неща и защо са толкова важни? Важно е да кажем, че този път процесите по свързани с машинното гласуване бяха доста по-публични. Виждахме непрестанни така пресконференции и публични изяви както на Централната избирателна комисия по темата, така и на ресорните министерства. Машините за държавите в чужбина, в които ще се гласува, вече пътуват. Вероятно, скоро ще бъдат доставени машините в секциите над 9000 секции в страната. Това, което обаче сега трябва да стане ясно е на колко екрана, например, ще бъде визуализирана машинната бюлетина, за да избирателите да се информират и да бъдат спокойни, когато гласуват с машините. А също така, да, ние остава проблема. Не е ли ясно вече как ще се появи? Нали правиха демонстрации, мисля, че за това как ще се появи бюлетина? В интервю на говорителя на Централната избирателна комисия по нова телевизия в предаването «Твоят ден», всъщност госпожа Матева каза, че на някои места бюлетината ще е на 3 екрана, на други на 2. Именно тази последна седмица може да се използва за много по-засилена информационна кампания по отношение на това как ще изглежда бюлетината, как ще гласуват хората с машината, за да няма объркали се. И разбира се, предстои да видим анализа, за който Централната избирателна комисия говори, извършен по отношение на това, по отношение на хартията за машинно гласуване. Знаем, на предишни избори станахме свидетели на тъй наречените бели бюлетини. И това в немалка степен разочарова избиратели, чийто глас може да не е бил зачетен, гласувайки в първата част на изборния ден. Централната избирателна комисия каза, че се работи по такъв анализ. Това беше една от препоръките на Обществения съвет. Много е важно той да стане публичен, за да знаем в крайна сметка дали е имало някакъв проблем с хартията и кой в крайна сметка, дали фирмата производител и тази, която доставя машините или Централната избирателна комисия
е права, когато говори по отношение на качеството на хартията и какво е дало дефект. Да, важно ще бъде това уточнение и най-вече за избирателите, които ще отидат да гласуват в неделя. Благодаря ви, успяхме да засегнем част от темите, но те са много, така че ще ви очакваме отново и в студиото и след изборите, за да направим пък равносметка. Така се разделяме за днес. Ще се видим отново утре. Сега приятни минути с програмата на Нова.